face is red. Don't give up tonight, hey, hey. You still have some time, hey, hey. Maybe something happens after all. Oh, don't give up your chance, hey, hey. Don't refuse the dance, hey, hey. If you have the baby you want more, get up, get up, get up, get up. Your spirit's get higher, get up, get up, get up, get up. Your sky is going to shine. Get up, get up, get up, get up. Just follow desire. Get up, get up, get up, get up. Your life is on your mind. Европейския съюз не вижда основания за налагането на меча върху нашия износ. Това е икономически контрпродуктивно, особено при дълбоката интеграция на производствените вериги. Марош Шефчов търси диалог за решаване на спорните въпроси. Нова спешна среща. Трябва на регулаторите да предприемат незабавни действия. Да предприеме твърди от 3 минути, отбелязвайки 14. Джей Ди Ванс в Париж днес по време на срещата на върха по въпросите на изкуствения интелект. Когато няколко самолета бяха възпрепятствани да кацнат заради неидентифициран дрон. Летателният апарат е между минус и... На индекса България политически. Предизвикателства в борбата с корупцията в страната. От държавите в Европейския съюз България е на предпоследното място, като след страна остава само Унгария с 41 точки. Подробности от редактора Рад Каменски. Като най-големите предизвикателства